Здравейте, ще ви представя схема за регулация на кетогенеза. Нека започнем първо от това, че синтезата на кетотела се активира при гладуване и при нелекуван диабет. Под гладуване в биохимията се разбира, когато няма глюкоза в кръвта, т.е. имаме състояние на хипогликемия. При нелекуван диабет има обратното състояние на хипергликемия, но в клетките няма постъпила глюкоза. Затова ние разглеждаме състояние, при което няма глюкоза в клетките. След като е настъпило такова състояние на хипогликемия, главните възможности да се регулира глюкозата в кръвта са само две. Първата, това е разграждането на гликогена в черния дроб. Но след около 7, 10, 12 часа вече се изчерпва чернодробния гликоген и на около 24-тия час вече е стартирала изцяло глюконеогенеза. Тоест, в този момент започва глюконеогенеза, за която е необходим един компонент, едно съединение от цикъла на Кребс – оксалацетат. Тъй като в този момент няма глюкоза, естествено е, че пентозофосфатният път, чиято главна цел е да доставя надфосфат H, също не работи. Какво се случва по отношение на хормоналното състояние на организма, т.е. съотношението инсулин-глюкагон? Тъй като за отделянето на инсулина главният стимул това е глюкозата. Следователно, тъй като ние нямаме глюкоза, инсулин не се отделя, а се отделя обратно хормона глюкагон. Т.е. в този момент ние имаме състояние на повишено съдържание на глюкагон. Следователно, започва един процес, наречен липолиза. Т.е. триацилглицеролите в масната тъкан започват да се разграждат. Този процес, разбира се активира от глюкагона, защото глюкагонът активира основния регулаторен ензим, наречен хормон чувствителна липаза, който е активен в фосфоформа. Така че триацилглицеролите правят масирано разграждане, т.е. става активна липолиза, масните киселини напускат масната тъкан и заминават в черния дроб. Там те се разграждат с активно бета-окисление до ацетил-КоА. След което ацетил-КоА трябва да навлезе в цикъла на Кребс и да даде енергия, принципно. Но, какво се случва в този момент? Какви са възможностите на масните киселини? Защо те не могат обратно да се върнат към синтеза на триацилглицероли? Тук имаме следното обяснение. Т.е. този път нагоре защо е невъзможен? Невъзможен е първо, защото ние имаме в този момент липса на инсулин. А инсулинът е този, който активира синтезата на ТАК. Второ, за да има синтеза на ТАК, ние трябва да имаме, освен масни киселини, една основа, а тя е най-важната основа – глицерол-трифосфат. Но, за да имаме глицерол-трифосфат в масна тъкан, ние го получаваме от дихидроксиацетонфосфат, а той се получава от къде? От глюкоза, чрез гликолиза, но ние нямаме глюкоза. Така че няма как да получим глицерол-трифосфат. Така че този път нагоре е тотално невъзможен. Да разгледаме защо бета-окислението е толкова активно в този момент. Този процес на бета-окисление. Защото, принципно, бета-окислението се подпомага от карнитиновата совалка, защото масните киселини, за да бъдат пренесени в митохондриите, се използва карнитинова совалка. В нея има един белтък, който се нарича КПТ1. Това е карнитин палмитилтрансфераза 1, който е част от карнитиновата совалка, който принципно се инхибира от малонил-КоА. Малонил-КоА. Тоест, малонил-КоА прави така, че да инхибира КПТ1. Обаче, в този момент ние нямаме малонил-КоА. Защо? Защото малонил-КоА се получава ето в този процес на биосинтеза на масни киселини от ацетил-КоА. Това е първата реакция, при която от ацетил-КоА се получава малонил-КоА. И за да може да се осигури клетката този процес нагоре, малонил-КоА инхибира КПТ1
да няма бета-окисление, за да може да се осигури контрапроцеса. Обаче, ние нямаме малонил-КоА. Така че тази възможност за инхибиране отпада и по този начин КПТ1 си остава активно, тъй като отпада инхибиращия ефект на малонил-КоА и бета-окислението остава активно, а този процес става невъзможен по още една причина. Ние нямаме надфосфат H. Това е синтезен процес. Той изисква да има редукция с помощта на надфосфат H. Но ние нямаме, защото нямаме ПФП. Така че този път нагоре е невъзможен. За какво друго би могъл да се използва ацетил-КоА? Ацетил-КоА може да се използва за синтеза на холестерол, например. Обаче, основният регулаторен ензим тук, ХМГ-КоА редуктаза, изисква надфосфат H отново. А ние нямаме надфосфат H. Така че и този път остава невъзможен. Единственият вариант, който остава на ацетил-КоА е да влезе в цикъла на Кребс. Да видим какво се случва с цикъла на Кребс, с неговите възможности като капацитет. Първото, което прави впечатление в този момент, по време на гладуване, това е, че оксалацетата е пренасочен за глюконеогенеза в този момент. Така, сега, още нещо се извършва. Тъй като бета-окислението е много активно, защо е активно? Защото трябва да достави енергия за глюконеогенезата. В този момент обаче той генерира достатъчни количества над H. А над H, това високо съотношение над H, обръща посоката оксалацетат към малат. Защото принципно това е обратима реакция. Обаче, ако се повиши нивото на над H, оксалацетата отива към малат. Второ пренасочване на оксалацетата. Трето. За да се извършва глюконеогенеза, тя изисква определени субстрати. Оксалацетата не е субстрат. Оксалацетата е един от начините, е път, за да се образува глюкозата. През него се преминава. Но изискват се субстрати, които да дадат въглероден скелет, който да се превърне в оксалацетат. В първите дни на гладуването това са гликогенните аминокиселини. Тоест, първите дни на гладуването ние имаме състояние на ниска глюкоза, което е своеобразен стрес за организма. При стрес какво се случва? Отделя се стресовия хормон кортизол. Кортизолът активира протеолиза в скелетна мускулатура. Така че от скелетните мускули, защото принципно ние нямаме склад на белтъци в нашия организъм. За разлика от липиди и въглехидрати, ние нямаме склад на белтъци. Но все пак скелетните мускули могат да се използват при такава ситуация. Така че в първите дни започва едно разграждане на белтъци мускулни и получаване на гликогенни аминокиселини, чието скелет, C-скелет, се използва да се превръща в метаболити от цикъл на Кребс или пируват и да се използват като субстрати за глюконеогенеза. Но при цялото това разграждане на аминокиселините ние се нуждаем само от C-скелета. Аминогрупите се отделят. При всичките тези отделяния, дезаминирания, нивото на амоняка се покачва, а той е токсичен за организма. Следователно, в организма има механизъм, който да можем да се освободим от амоняка. Най-основният механизъм това е уреен цикъл. Така че в този момент се активира урейният цикъл. Но една от реакциите на урейния цикъл изисква аспартат. А аспартатът се получава от оксалацетат. Той е субстрат за аспартата, чрез ензимът АСАТ. И този аспартат влиза в урейния цикъл, за да се произведе урея. Това е третото пренасочване на оксалацетата в различни реакции извън цикълът на Кребс. Но оксалацетата е ограничаващ метаболит за цикъл на Кребс. Изключително е важно неговото ниво, за да протече цикъл на Кребс. Така че силното намаляване на оксалацетата, който е един от субстратите на цикъл на Кребс, води до невъзможност ацетил-КоА да влезе в цикъл на Кребс. Така всичките пътища на ацетил-КоА са затворени. Единственият вариант, който остава за ацетил-КоА е само един – синтеза на кетотела. Какво са кетотелата?
Това са 3 съединения ацетон, ацетоацетат и бета-хидроксибутират, като ацетона се отделя, а другите две остават да се използват за енергия. Тоест, каква е ролята на кетотелата? Енергия. За мозък, сърце и мускули. Кога? При гладуване. Така че, тук има един въпрос, който може да бъде зададен, важен. Това е какво се случва, ако има повишаване на уреята в урината при един пациент, а след няколко дена понижаване на уреята. Това добър белег ли е? Отговорът е следният. Не е добър белег, защото уреята се повишава в отговор на засилен уреен цикъл, в отговор на повишено ниво на амоняк, което е в резултат на засилена протеолиза, което е в резултат на начало на ГНГ. Какво означава намаляване на уреята в урината? Означава всичко това да бъде понижено. Намален уреен цикъл, намалена протеолиза, намалено ГНГ. Защо? Заради засилена вече кетогенеза. Тоест, това, че на 3, 4, 5 ден намалява уреята в урината, означава, че вече е започнала кетогенеза. Разбира се, протеолизата се задържа, спира след 3-4 дена, защото една от главните функции по време на гладуване е да се запази мускулатурата за придвижването на тялото. Така че след това започва да се използват други източници за глюконеогенеза. Това беше регулация на кетогенезата.